Този филм е част от проект „Съхраняване и популяризиране на природното наследство на територията на село Бръшлен“, финансиран от Програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година, чрез Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони в изпълнение на стратегията за водено от общностите местно развитие на Сдружение с нестопанска цел МИГ Тутракан Сливополе, мярка 21 „Съхраняване и популяризиране културно-историческо и природно наследство на територията на МИГ Тутракан Сливополе“. С редица дейности в сливополското село Бръшлен малки и големи учеха за билките и природата. Дейностите бяха проведени от Народно читалище Братство чрез проект по оперативна програма „Развитие на селските райони“, приоритетни оси „Подкрепа за местно развитие по лидер, водено от общностите местно развитие“, мярка 21 „Съхраняване и популяризиране културно-историческо и природно наследство на територията на МИГ Тутракан Сливополе. През пролета децата на Бръшлен участваха в засаждането на билкова градина непосредствено до сградата на читалището, където заедно с по-опитните жени разбраха как се развиват лековитите растения. В рамките на проекта бе проведено и обучение, насочено към мълчуганите, които научиха какво е защитена зона и какво означава Натура 2000, а след това в импровизирана работилница пресъздадоха представата си за защитените територии. Натура 2000 е общоевропейска мрежа за защитени зони. Всяка една страна, която е в Европейският съюз, трябва да има изградена такава система от защитени зони. Говори ли ви какво е защитена зона? Да, това е територия, в която защитаваме местообитанията на различни видове животни. А защо ги защитаваме, според вас? Да, те са малко на брой и са много важни за нас. Ако ги няма тези местообитания, т.е. това са местата, на които живеят тези животни, съответно няма да ги има животните. А изчезвайки едно по едно, накрая нас няма да ни има, защото ние не можем да живеем сами без заобикалящата ни природа. И за да научат и видят теорията на практика, мълчуганите посетиха една от защитените по Натура 2000 зони, която се намира на няколко километра от Бръшлен, резервата Калимок Бръшлен. Под ръководството на опитен гид, който познава отлично и се грижа за района, децата се разходиха из защитената местност. Там мълчуганите се запознаха с много от растенията и животните, чието местообитание е Калимок Бръшлен, а научиха и много други любопитни факти. Около километър и половина, това са около 10 минути вървение, нормален ход. Човек се движи с 6 км в час, стандартно. Знаете ли защо всички крайдунавски градове са на 60 км един от друг? Знаете ли, че са на толкова по принцип? Да. Не, че защо? Не знам. Защото легионите и войниците са движили долу-горе светлата част на деня е 10 часа. Средната скорост на човек нормално е 6 км в час. И всичките са на един ден преход. Това са сврачки. Един ден преход от единия до другия, едната крепост. Това бяха куковици. Ето изкочиха, завиха. Те са много красиви, много пъстри, са нищо, че изглеждат сиви. Ето е, вижте. Ако чувате от време на време ку-ку-ку-ку, да знаете, че не винаги е куковица. Ако е само ку-ку, е една жаба, казва се бубка. Но той сега се чува вдясно е куковица. Точно над пътя вляво има огромен блатар от семейство на ястребите. Само дупите момите. Нагоре дигнете очите, на височата на върбата. Леко се спуска, планира надолу. Да. Да, 1:0, ама едно от 42 го видя. Ей, ще пробваме да видим други птички. Кулминацията на разходката бе наблюдението на гнездо на кадроглави пеликани, критично застрашени от изчезвания вид за България, описан в Червената книга. Едно от местата в страната, където тази птица може да се срещне, е именно защитената местност Калимок Бръшлен. Това, което наблюдавате, е направено от група доброволци от 5 човека и с много малка сума от БДЗП. Те финансираха дървата, дървения материал. Останалото, че го направихме на доброволни начала, прави се посред зима, защото не притесняваме животните, когато и водата е най-ниска или има лед. И това е резултата. Доказахме много изследвания, че са грешни. Доказахме, че пеликани могат да правят гнезда на дървета, което
се смята, че не може, че пеликана не може да литне от дърво, не може да кацне на дърво. Видяхте ги, ми може. Това, че са верни до гроб, не е вярно. Това, че си кълвял очовката да пусне кръв за змията, ами, вие живеете в този район, някой от вас да е виждал отровна змия? Няма. Та пеликана няма къде да види отровна змия. Змиите отровните, когато им трябва отрова, са по принцип на по-припеци и на по-кални и високи места. Така че няма как отровна змия, аз не съм виждал да плува. Говорим за България, защото има няколко морски вида, ама тях не ги борим. Да стигне до пеликанчето, че да го ухапи, че майка му да се накълве и това. Толкова глупости има написани в нета, дето викам аз някой човек ще умре от правописна грешка, че повече не може. Сред природата децата научиха и важен урок за това как работят хранителните вериги в околната среда. И ако задам въпроса, кой е най-големият хищник на планета, знаете ли го? Кажете, кажи. Кой? Не го разбрах този, не го познавам. Ти? Кажи ти. Кой е според тебе най-големият хищник? Не, човека. Всяко нещо има, казва се, пирамида на храненето. В първата линия са растенията. Директно получават енергия от слънцето. След тях отива, примерно, агънцето. Нали, това е от втори род. И от трети род е неговия лъв. Човека е хищник от шести род. Почти няма хранителна верига да стига до шести род. До шеста точка. Не може, като издем агънцето сме на трето ниво, а пък издем тревата сме на второ ниво, но това е друг въпрос. Ние сме от второ до шесто. Ние сме единствените, които унищожаваме природата. И които се унищожаваме с обитанията. Всички животни и птици не ловуват в близо до гнездото си. Нали? Те ловуват колкото може по-надалече, за да може малките, като им се излюпят или като пораснат, да могат да се научат да ловуват наблизо и да имат като магазин храната. Разходката в защитената местност Калимок Бръшлен завърши с заслужена почивка и пикник, а послушните деца получиха и време за игри, преди да потеглят обратно към дома. На самия Еньов ден пък малки и големи момичета се събраха пред читалището рано сутринта, преди изгрев слънце. Там всички, пременени в традиционни одежди, научиха легендата за празника и неговите корени. Няколко години преди новата ера е роден свети Йоан Предча. Човекът предсказал идването на Месията. Именно на него е посветен и празникът, който по българските земи е познат като Еньов ден. Макар да са посветени на този така важен ден за християнството и на този така важен персонаж, то те не са типични за нашата религия. Според някои следователи, честванията на Еньов ден датират още от времето на мистичните траки. Самият ден съвпада с лятното слънцестояние, затова в много от поверията заляга култа към слънцето. В навечерието и на самият Еньов ден билките добиват по-голяма, едва ли не чародейна сила. Старите българи помнят приказките от своите предци. Те им разказвали, че който види как играе в утрото на празника Слънцето, ще бъде здрав цяла година. Силата на небесното светило правила водата лековита, а в сутрешната роса се криела магия. Който измие очите си или пък се претърколи през росата, също го чакало здраве. Хората вярват и в друго, че на Еньов ден не трябва да се жени. По този начин в България християнската традиция се смесва с окултното, с предания и легенди от отдавна отминали времена, които са пренесени от езически времена и са променени в чест на новата християнска религия. След това еньовките се насочиха към полето край селото, където търпеливо изчакаха изгрева. Когато слънцето се появи над хоризонта, обичаят повелява еньовките да изиграят малко известното мълчано хоро. На него всички се хващат за ръце в кръг и играят, без песни и без музика. След хорото еньовките хванаха своите кошнички и отидоха да берат билки. С тях изработиха еньовски венец. В него трябва да се вплетат 77,5 билки. 77-те са за различни болести, а половината за непознатата болест. Обичая повелява, че след като венецът стане готов, всички трябва да минат през него, тъй като това носи здраве и дълголетие. Айде малката. Тя е страх. Айде, баба. Айде, минат.
След това всички се отправиха към билковата градина, където малки и големи видяха как засадените през пролетта билки са се развили и с песен започнаха да ги берат. Да си оберем билките, които тези пролет ги съдихме, поливахме и плевихме ги доколкото можахме и сега можем вече да имаме резултат. Къде е по-добре, къде е по-зле, на пролет, които са позагубили, ще си ги възстановим. И да не бъде винаги пълна градинката с билки и да знаят и след нас децата коя билка, за какво служи, как трябва да се бере, кога се бере и така. И да могат и те да имат желание да помагат тук в обгрижването на билките, на градинката. Ами аз предлагам да изпеете една песен, докато берете билки. Да, ще изпеем една песен. Терзиче, лели, беле, терзиче, лели, беле, насам, натам, пристъпи, че ми крака застъпи. Насам, натам, пристъпи, че ми крака застъпи. Дама крака заболи, дама крака заболи, да идем билки, да берем какви билки, всякакви. Дейностите по проекта завършиха с обучение за децата. Те научиха повече за билките, които вече неколкократно срещнаха, както и за лековитите сили на всяка от тях. Проектът допринася за съхраняване и развитие на териториалната идентичност на основата на културно-историческото наследство с оглед сплотяване на местната общност и развитие на туризъм. Настоящата продукция е заснета с финансиране от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони.